Беженският лагер в Хармали е без ток, деца се топлят на огньове. Кметът Георги Иванов внася доклада до Общинския съвет за създаване на общинска телевизия. Снаха и свекър в болница след скандал, кой да измие чиниите. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новинарската емисия на ITV на 17 октомври. Трима мъже загинаха при тежка катастрофа на пътя Свиленград – Тополовград на 200 метра след село Пъстрогор. Инцидентът е станал около 16:15 часа днес. Поради движение с несъобразена скорост и мокри асфалт, 30-годишен свиленградчанин загубил контрол над колата на ляв завой, навлязъл в насрещната лента и се ударил челно в Volkswagen, шофиран от 32-годишен мъж от село Левка. От удара на място са загинали двамата водачи и 58-годишен пътник от село Левка. По случая е образувано досъдебно производство. Трябва спешно да се подпише споразумение за реадмисия с Турция, за да можем да връщаме там нелегалните емигранти. Това каза в Хармали днес екс-президента Георги Първанов на кръгла маса по проблемите на бежанците. Тя е организирана от дискусионния клуб. Истинската ситуация в Сирия не се представя винаги реално, твърдят сирийци в България. 70% от инфраструктурата в Сирия напълно или частично е разрушена. 850 000 домове са тотално са разрушени. Броят на жертвите до средата на октомври тази година, по данните на ООН, стигнали 115 000 души, но тази цифра не е точна, защото поради неизвестността на съдбата на хиляди хора безследно изчезнали. 10% от загиналите в Сирия са деца, това значи около 11 000, 11% са жените. Вътрешната миграция в страната не надхвърли 7 милиона. По данните на ЮНИЦЕФ, около 2 милиона сирийски деца не посещават училището поради разрушените училища или липсата на сигурност. Според ООН, броят на сирийците, които ще имат нужда, спешна нужда от хуманитарна помощ, до края на годината ще достигне 11 милиона. Броят на бежанците в момента, регистрирани и не регистрирани по бюрата на ООН, около 2 милиона и до края на година се очаква да достигне 3 милиона. Георги Първанов се обяви за задължително свикване на консултативния съвет по национална сигурност при президента, за да се излезе с единна позиция и да се прецени дали вече е достигнат капацитета на страната за настаняване на бежанци. Ние можем честно да заявим, че този капацитет е изчерпан и всеки бежанец, тръгвайки през Турция за България, да е наясно, че тук не го чака нищо по-добро. Да си направят просто сметката. Не става дума, разбира се, да захлопнем вратите, както някои други предлагат. Трябва да има вариант за обявяване на извънредно положение в общините, където има настанени бежанци, за да може законно да се отпускат средства, свързани с центровете. Това заяви кмета на Хармали Михаил Лисков. А за да мога това нещо да искам такива разходи ми се плащат, аз трябва да обявя бедствено положение. Не мога да го обявя бедствено положение, защото не отговаря на критериите на закона за защита на бедствени аварии. Извънредно положение няма такава възможност, за съжаление. Михаил Лисков е категоричен, че варианта за справяне с положението е да се отпусне спешна помощ от Европейския съюз. Не може само да идваме и да раздаваме отделца, а трябват пари. Лисков припомни, че Европейския съюз вече дава средства за издръжката на няколко общини в Ливан, където са настанени бежанци. Без ток е лагерът за бежанци в Хармали. Няма нормални условия за живот, оплакват се бежанците. Днес там има 400 души, очаква се утре да бъдат настанени още 50, с което ще бъде запълнен изцяло капацитетът на фургоните. Малки деца зъзнат на 10 градусовите температури днес. В фургоните няма отопление. Ток има, но тока не е изчислен за толкова фургони и в момента фирма ще инсталира по-голяма инсталация. Генератора е резервен вариант. Говорим за трансформатор. Оказва се, че генератора може да осигури ток само на 1-2 фургона, затова се пуска само когато трябва да се приготви храна за децата или да се стопли вода за къпането им. Проблема с тока в лагера е заради собствеността на терена. Той е на Министерството на отбраната. Министерски съвет трябва да го прехвърли на Агенцията по бежанците и едва тогава електроразпределителното дружество ще може да изгради трансформатор. Студът е принудил бежанците да палят огньове склони между фургоните, за да се стоплят. Горячи води нието, туалети нието, в комнати... Няма топла вода, туалетни и бани. В стаите е студено. Вижте децата. Идват от топло 35 градуса, а тук е 10. Как ще са? Вече има пневмонии, бронхити, ревматоиди, има и една оперирана жена.
Бежанците се оплакват и от лошо отношение на охраната към тях. Те разказват, че спокойно в затворения център влиза софийския адвокат, който им обещава срещу 150 евро на човек да им уреди до дни статут на бежанци. При влизането си в центъра всеки бежанец получава пакет с суха храна за 5 дни. След това се разчита на добрата воля на дарители, които днес бяха осигурили фасул. Очаква се от понеделник кетерингова фирма да доставят топла храна в центъра в Харманли. 800 порции с курбан бяха раздадени днес на бежанците, настанени в центъра в село Пъстрогор. Инициативата е на хасковски бизнесмени по повод мюсюлманският празник Курбан Байрам. Рано тази сутрин мюсюлмани от Хасково започнаха да приготвят 9 казана с курбан сурис. За целта бе закупено 700 кг теле, а 2000 лева са събрани от бизнесмени. Вчера заколихме телето, обезкостихме, днеска надрубихме и трябва да се подготви това. И трябва да занесем днеска на хората и те да се кусят и да ядат. Курбан се дарява по принцип на по-бедните деца в по-трудно положение, както в момента сирийците, защото те нямат възможност да заколят курбан. А в този голям празник се малко неудобно, нека празнуваме, те да не могат празнуват и по някакъв начин искаме да им осладим техния живот. Ние дете зависи от днес, не си правим това, нали? Ние не чакваме нищо от това, че ги правим това, нали? Това не идва отвътре човека, то е, може да имаш много милиони, ама като душата не ти дава, то е... Тя се помага. Тя за хубаво не се бягали от родината хората. Според мюсюлманите, всеки, който има възможност независимо от своята религия, трябва да дарява на хора, изпаднали в беда. В късния следобед казаните с курбан пристигнаха в бежанския център в Пъстрогор. В столовата, където бе раздавана топлата храна, настана истинска суматоха и всеки бързаше да вземе своята порция. Дели олмуш? Много са харесали курбана. И са много доволни всички. Освен курбан за бежанците бяха доставени още хляб, сирене, лютеница, шоколади и бомбони за децата. В момента настанените в Пъстрогор са 450, около 105 от тях са деца. Бежанците тук са на свободен режим и си готвят сами. За издръжката всеки член от семейството получава по 65 лева на месец. Преди един месец се наложило в кухнята да бъдат монтирани нови готварски печки, защото предишните се изпочупили. Създаване на общинско предприятие Хасково ТВ ще гласуват на заседанието си идния петък хасковските съветници. Вносител на предложението е кмета Георги Иванов. За първоначалната инвестиция в бъдещата общинска телевизия ще бъдат вложени над 30 000 лева, а месечната и издръжка ще струва на общинската хазна 9 000 лева. С решение на общинския съвет през декември миналата година на кмета бе възложено да проучи възможността за създаване на общинско телевизионно студио, печатно издание и радиоизлъчване. Според Георги Иванов, със създаването на общинска телевизия ще бъде постигнато, цитирам, по-пълна прозрачност в действията на местната изпълнителна и законодателна власт. Ако съветниците гласуват за, първоначалната инвестиция, която ще трябва да направи община Хасково, ще бъде от 30 до 40 хиляди лева. Над 7 хиляди лева са необходими за първоначална лицензионна и регистрационна такса. 25 хиляди лева пък ще отидат за техническо оборудване на бъдещата телевизия, монитори, компютри, конфигурации, машини за виртуално студио, камери, осветления, микрофони. Кметът Георги Иванов посочва още, че екипът, необходим за работа, е 9 души. Един управител, двама оператори, двама репортери, двама монтажисти, един специалист излъчване на програма и един рекламен менеджер. Месечните разходи, които ще са необходими за издръжката на общинската телевизия, са близо 9 000 лева. Това са разходи за заплати, консумативи, гориво, телефони, лицензионни и регистрационни такси. Градоначалникът посочва, че ще разчита и на външно финансиране до 50%, както и реклами и платени репортажи. Припомняме, че именно по инициатива на кмета Георги Иванов преди години бе закрит общинския радиотелевизионен център Хасково с мотива, че е губещ. Доктор Милчо Милчев няма да съди рибарите, организирали подписката, която бе повод за уволнението му от Яра. Вчера той бе възстановен на стария си пост като директор на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури.
Доктор Милчев бе уволнен от поста като директор на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури на 15 март тази година с заповед на Драгомир Господинов, тогавашен директор на Националната агенция по рибарство. Сега доктор Милчев е отново на работа, въпреки че делото за уволнението му дори не се е състояло, а заповедта е призната като неправомерна. Нямаше и дело, тъй като новото ръководство на ИАРА в деня на заседанието в Софийския административен съд внесе писмо, с което уведоми съда, че отменя тази заповед като незаконна и незаконосъобразна. Поради което жалбата не беше разглеждана, делото беше прекратено и всъщност съда постанови възстановяване на старата длъжност. По съвет на адвоката си, доктор Милчев е решил, че няма да съди някой от рибарите, които го обвиниха, че не лови бракониерите и организираха подписка срещу него. Имам голямо желание да осъдя няколко изтъкнати риболовци, но за съжаление адвоката, с който се посъветвах, ми каза, че няма достатъчно конкретни данни за всеки един от тях, поради което, пак казвам със съжаление, не предприех тези стъпки. След решението на съда, Костадин Костадинов ще бъде възстановен на старата си длъжност като главен инспектор в Свиленград. Според доктор Милчев, предшественика му е вършил много добра работа и агенцията е в отлично състояние. Нямам забележки по отношение на този човек, Костадин Костадинов, който ме е замествал. Напротив, много добре се е постарал да се свърши работа, макар че хората, ресурсът е ограничен, той пътува всеки ден. Според доктор Милчо Милчев, главен проблем на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури остава липсата на кадри. За момента там работят 5 инспектори, което е крайно недостатъчно. Неизмити чини станаха причина за кървава драма между снаха и съкърва от село Поповец. 80-годишната Хабибе Салина ръгала 7 пъти снаха си с нож в гърдите и крака. Тя пък от своя страна я ударила с лопата. Скандалът се разрасил сутринта в семейната къща в село Поповец. Снахата Кадрия Али почиствала, защото чакала гости по случай Байрам и помолила 80-годишната си свекърва Хабибе да измия чиниите. Това предизвикало възрастната жена. Исках да я чиства навсякъде. Щях да имам гости от мост, родом съм от мост. Викам, защо викам тия тенджери, викам, не виждаш ли, че до места са я там, викам, каквото трябва, разни, викам, медих, викам, забърши, викам, голяма. В гнева си 80-годишната Хабибе взима огромен нож и пробожда снаха си в гърдите и крака. За да се защити, жената удра свекърва си с лопатката за събиране на буклук. Тя като ме удари с ножа, аз бях с лопатката на чистя. И на 7-8 места тук. Като удари ли с лопатката? Да, удари. Кой да прави, като видях ножа? Аз не можах да се изтърва от нея. Скандалът бил прекратен от съседите на жените. Те закарали и пострадалите в спешното отделение в Хасково. Там прегледали и освободили свекървата Хабибе, а снахата все още е под наблюдение без опасност за живота. Стабилно, без опасност за живота. Раните са прободни рани на гръдния кош и една рана на долната дясна подбедрица. Снахата и свекървата живеят заедно от 35 години в село Поповец. Според Кадрие, това не е първият случай на физическа саморазправа между нея и майката на мъжа й. Никога обаче не се е стигало до оръжие. Съпругът ти не се е намесвал в споровете. Жената казва, че често бил пиян. Двамата им сина са в чужбина. Кадрие вече е решила да не се прибира отново в къщата в село Поповец, а да живее сама в друго село. Роднини на убития Георги Канев Джоко ще поиска 240 000 лева кръвнина от подсъдимия Атанас Симеонов. Това стана ясно днес в съдебната зала на поредното заседание по делото за убийство, извършено в новогодишната нощ. Наявяването на двамата адвокати по делото, Марин и Димитър Марковски, стана причина процесът да бъде отложен. За убийството пред съда отговаря 53-годишния Анастас Симеонов. Приятелката му Ваня Лилянова е обвинена в укривателство на следите от тежкото престъпление. Според разследващите, жената е присъствала при изхвърлянето на трупа и е спомогнала на приятеля си Анастас да изгори дрехите на убития и да залечат следите. На днешното заседание адвокат Марин Марковски не се яви, а изпрати молба за отлагане на процеса, тъй като претърпял катастрофа и все още се лекувал от травмите. Синът му Димитър Марковски обаче бе редовно призован, но също не се яви в залата. Яви се единствено третият защитник на Анастас, адвокат Димо Стоянов. Съдията Стратимир Димитров обаче реши да не дава ход на делото и го отложи за 28 и 29 ноември.
Георги Канев Джоко бе убит в ранните часове на 1 януари в дома на своя приятел Анастас Симеонов в центъра на Хасково. Двамата мъже запивали в новогодишната нощ. Два дни по-късно трупът на Джоко бе открит между стамбуловските села Маджари и Пчелари. По тялото са открити множество травми. Сочения за извършител на престъплението Анастас Симеонов ще отговаря по обвинение в убийство при условията на опасен рецидив и с особена жестокост. Хасковският окръжен съд не уважи искането на Людмил Димитров Слюдата да излезе на свобода и го остави в ареста. Той е задържан при полицейска операция за трафик на 26 кг хероин в началото на юли тази година. Слюдата е и единственият участник от престъпната група, който все още е в затвора. Адвокатите на Людмил Димитров Слюдата поискаха клиента им да бъде пуснат под домашен арест. Причината била, че от месеци не били извършвани следствени действия с него, което не оправдавало задържането му в ареста. Защитниците изтъкнаха и факта, че преди да бъде арестуван, Слюдата е бил трудово и обществено ангажиран. Според съдията Георги Гочев обаче, боксьорът трябва да остане в затвора, тъй като обвинението е обосновано в достатъчна степен. Освен това, престъплението, за което е обвинен Димитров, е особено тежко и закона предвижда наказание от 15 до 20 години затвор. До този момент Людмил Димитров е единственият арестуван от групата замесена в трафик на хероин. Той бе задържан при опит да премине граничния пункт Малко Търново, а в колата му бяха открити 26 кг хероин. Останалите членове на групата, замесени в трафика на дрога, са на свобода. С решение на Пловдивския апелативен съд бе освободена медицинската сестра Галя Асенова, която е осъществявала ролята на диспетчер в престъпната схема. Съпругът и Станимир Асенов, за който се твърди, че е ръководител на групата, все още се издирва. Веселин Бачваров Буцата е под домашен арест, а Николай Крумов е пуснат под парична гаранция от 5000 лева. Футболистите на Хасково заминаха тази сутрин за Варна, където им предстои среща с отбора на Спартак. Двубоят от 10-я кръг за първенството на Б-групата ще се играе утре в 16 часа. Хасковли тръгнаха за Варна с надежда за победа и готови за трудна битка. Момчетата тайно се надяваха варненския клуб да бъде наказан с лишаване от домакински права заради мача за купата срещу Литекс, но това не се случи. Въпреки проблемите на отбора на Спартак Варна, те не бива да се подценяват. Ние отиваме да играем нашата игра, заяви помощник треньора Емил Ангелов. Отиваме във Варна да спечелим мача. Това, че цяла седмица говори, че те няма да играят, те им подобни имат такива някакви проблеми финансови в отбора, това нас изобщо не накасява. Ние си отиваме и стремим да победим и да покажем нашите възможности. Според футболиста Димитър Плахов, момчетата са готови за победа. Няма значение с какво ще играят. Дали с ветерани, дали с деца, трябва да вземем матч. Ние ще подходим сериозно и ще вземем трите точки. В групата за Варна ще се включи юношата на клуба Кристиян Латинов. В мача срещу Спартак обаче няма да играят контузените Иван Скерлев и вратаря Емил Данчев. Отсъстващи имаме двама контузени състезатели. Скерлев, Иван Скерлев с вратаря също Емил Данчев, които те се възстановяват и така за Скерлев мога да ви кажа, че евентуално за другата седмица вече ще пробваме какво е положението с него. За вратаря мисля, че му трябва още малко време на него и така в последствие ще разберем и него как върви възстановяването. В подкрепа на хасковските футболисти за Варна заминаха и 30 фена. Това беше по-важното от днес. Останете с рубриката ни Ed News и прогнозата за времето. От целият ни екип, приятна вечер!